Здравейте! Ние сме IDBG. Ако гледате това видео, значи сме на море! Ние сме на море! В момента сме на море, някъде в чужбина, и затова сме го направили това видео доста предварително. Затова не ни сърдете, ако не отговаряме толкова много на коментарите. Но, стига глупости, това е Християна. Това е Майло. Това тук отзад е Бухльо, Мухльо. И днеска ще направим смути чалендж. Който не знае какво е смути чалендж, обясняваме. Имаме тези продукти. Които си теглиме от ето тази шапка. Позната за вас шапка. Да, добре, познатата ви шапка на мъченията, както аз се наричам. На който каквото му се падне, си го заделя настрани, след което слагаме нещата в блендера. Аз си правя моите продукти на смути, излием си ги в една чашка. Християна си прави нейните продукти на смути, излия ги в една чашка. И след това пиеме. Който успее да изпие повече от своето смути, печели. Да. Който не успее... Да, си кажа нещо в това видео. Не забравяйте, много ще ни е гадно най-вероятно, така че предварително оставете един лайк, абонирайте се за канала, за да ни дадете кураж. Ами, да започваме. Кой тегли първи? Ти. Аз ли? Аз винаги се прецаквам в чалендж, така че съм наясно, че ще ям. Почти винаги, да. Така, бъркам, не гледам. Първото изтеглено нещо е... Кисели кръставички. Така, отделям киселите кръставички тук при мене. Взимам си ги, ето може да ги видите, и си ги слагам пред мен. Сега тегля аз. Кисело мляко. Нещо ли върви на кисело? Върви на кисело. Кисели кръставички, кисело мляко. Отделиш го да не го стегля пак. Ето, отделям си кисело мляко. Мисело мляко. Така. Кисело мляко и кисели краставички. За сега смутито се случва. Това е много здравословно. Тегля. Няма гледам, кажи ми ти какво е. Банан. Дами и господа, банана. Отново, любимото ми банан. Ето го банана. Той миличкият вече от джегата леко станал кафяв. Стана на задни части. Чесън, естествено. Все пак, аз съм любител на чесън. Ти ява ли си чесън? Чесън ли си яла, ма? Ява ли си чесън? Смисъл? Ява ли си чесън? Да. А не чесън? Минута мълчание за тъпата смешка не е. Тегля. Нека ти! Това е... Може би някои от вас знаят нещо, което най-много мразя. Сурово яйце. Моля те, покажи тази гнус на хората да я видят. Чук-чук яйчице. Ужас. Как аз, на Велик ден сигурно изяждам общо 2 яйца максимум. Ти обичаш яйца? Ми обичам яйца в нещо или пържени яйца, ама такова варено сурово. И от 2 месеца ме кара аз да съм била направила яйцата на Гордън Рамзи. Да. Смисъл, не яйцата на Гордън Рамзи. Откъс на яйцата на Гордън Рамзи да ми ги набере. Смисъл, някакви бам бъркани, не знам си какво. Няма значение. Презвикам Християна да ми направи най-вкусните бъркани яйца. То един яйца не може да направи. Той човек е един яйца не може да направи. Сусамов Тахан. Сусамов Тахан, браво. Пак ще сложи този продукт. Все пак трябва да го разкараме за ня. Да, между другото. Това е нещото, което участва само единствено в чаленджи, за нищо друго не се използва никога. До момента какво имаме? Аз имам банан, шибано сурово яйце и кисели краставички. Аз съм в тахан, чесън и таратор. Чесън и таратор, таратор. Само краставички. Тук му ще я да кажа, че... Да. Някой е гладен. Така, тегля аз. Що за нещо ще се падне? Take a look at my girlfriend, cause she's the only one I got. Look at this look. Джуркай са. Шоколад. Течен в случая, защото това е станало... По-сладко шоколад. На нищо. Да. Останаха две, между другото. Mm-hmm. Като на мен ми се падна това. Сос барбекю. Няма какво да тегля, защото това е ясно, че за мен остава домаче. Еми...
какво да ви кажа? Последна проверка, какво имаш ти? Сусамов тахан, домат, шоколад, чесън и кисело мляко. Аз имам сорс барбекю, лук, банан, шибано сурово яйце и кисели краставички. Ами, сега взимаме... Нося блендера. Да, взимаме блендера. Първо изсипвам аз, нали? Да. Мелим. След това е Християна. О, Боже. Това работи ли? Работи. Така. Добре, ще в кулинарното шоу на Ивайло. Първото нещо, което слагаме. Кисели краставички. Хайде на ватко. Следва. Банан. Любимото на цяла България. Лучец. Няма истински обяд без лук. Сос барбекю. Колко да сложа? И понеже яйцето, което преди малко видяхте в купичката, се развали от жегата, почва да мирише отвратително, не че по принцип мирише супер, взимаме чисто ново сурово яйце. Тук ли го чукна вече? Християна каза, че смутито се правило и с малко вода, защото това било много сухо. Няма да става за пиене, затова това стига ли? Тя пе бахти вода. Да, стига. Нахлупваме му шапката. Как се... Това. Това не е нашия блендър. Той блендър е на майката и на бащата на Ида. Ние ще казвам на сестрата на Християна. Така ли? Да. А? Да. И сега... Буркаме. Извиняваме се за шума предварително. Правим мехури. Обещо бълбука. Хората обаче не могат да усетят невероятната миризма на лук. Усетих я. То се замегли обектива. И сега как го откачам това ли? Какво го правя? Да. Как, завъртам ли? Да. На къде? Ами да, на тази страна ти влажиш. Да протече отдолу. Няма да протече. Така ли? Да. Винаги свежо. Ами, Ивайло направи неговото смути, сега е време аз да направя моето. Добавяме като за начало кисело млекце. Да, обичо пръскаме. Доматки. Чесън. Естествено, какво е едно истинско смути без чесън? The garlic smoothie. Шоколада, който е течен. О, гледайте какво става! Я? Вече не виждам. Радвай му се сега, защото се малко чудесно. Чудесно. Да ти кажа на какво прилича в момента. Не, не, не. Досещам се и сама. На вече изяден. И? Сусамовото таханче. Тахановото сусамче. Една хубава лъжица. Обе, служи повече, когато го свършим. Не, мерси. Добавя малко водичка за вкус. Започвам! And the magic starts! Готова съм за аромата. На вид не изглежда. Човек! О, майко! Аз пак се прецаках. Какво стана, бе? Нищо, падна ти си чесън. Малко ме е страда на гушчупа, защото сестра ми е много зла и ако направя нещо на блендера... Ужас просто. Никога вълч няма да ми проговори. Ще да продаваме бъбрика, купуваме нов. Шегувам се. Така ли? Откачавам. Слагай. Той има парчоци вътре. Аре, идвай да пиеш, защото... Така, сега. Сериозно.
смутитата са готови. Кажи твоето. На цвят са почти еднакви, между другото. Обаче, понеже знаем какво е възможно да се случи, то път сме се подготвили. Това е специалното ново легенче за повръщане. Предлагам ти е така да си го вземем. Да, супер да повръщаме в кадър. Би било много интересно. Ние ще го цензурираме. Ама аз искам да съм готов, обаче аз мога веднага да... Йей! Нали? Мечка страх, мен не страх, на здраве. А, така! Може да е поносимо. Пия си. Ау, човек, моето е много гадно. Писна ми. Моето е това супер луто, което е много странно. Ям това, че се е някакъв много лут. А от каквото? Барбекюто. Да. Барбекюто. Имах и парче. Почва да ме къртва. Оф, аз не мога, хора. О, парченче. Извинявайте. Искаш да пробвам аз от твоето от моето? Добре. О, как мирише това барбекю наистина? Нали? Много мощно. Уу, много люто бе. Да бе. Обаче не си го разбил като хората. До цялото на парчета. Но между другото шоколада убива гадния вкус. Да бе. Но не, не мога. Не. Няма как. Няма как. Легенче. Не, не. Това е положението. От нас толкова. Вие ако можете да пиете повече, пийте си, аз... Да, наистина, не беше най-приятното. Между другото, не е най-гадният чалендж, който сме правили. Сравнение с бимбузала и повръщаното, той беше доста по-брутален от това. Мен пицата ми беше най-гадна. На мен бимбузала, това дето смърди повръщано. Но, това беше всичко от нас. Надяваме се да ви било интересно. Толкова много исках и този чален, че се надяваме да не сме ви оставили разочаровани. Съжаляваме, че накрая не повърнахме. Обещаваме следващия път, че измислим нещо, което ще повърнем. А, не, не. Ти си ги измисля. Това беше всичко от нас. Оставете един лайк и се абонирайте. Ей, тук може да се абонирате. Ето, тук можете да гледате предишното ни видео, а в описанието можете да намерите информация за нашите социални мрежи, в които можете да ни последвате. Точно така. А това е Християна. Това е Ивайло. Това тук е Бухлю. А ние сме... Айде, беги! Айде, беги, бе!